От няколко години имам проблеми с ставите. Сутрин усещам скованост и трудно се раздвижвам. А стълбите са истинско изпитание за мен. Болките в ставите най-често водят пациенти в мой кабинет. За овладяване на тези състояния е необходимо блокиране на възпалението и подхранване на ставния хрущял. Така се гарантира дълготраен ефект за здравето на ставите. Преди 2 месеца ми препоръчаха нещо ново за ставите. Проензи Интензив. Започнах да го взимам по 2 таблетки на ден. Новият Проензи Интензив е най-мощната формула на Проензи досега, с обогатен състав за свободно движение и активно подхранване на ставния хрущял. Проензи Интензив включва и патентован биоперин за по-добро освояване. Проензи Интензив ми помогна и ставите ми се отключиха. Сега мога отново да се наслаждавам на дългите преходи в планината. За здрави стави вече препоръчвам на своите близки Проензи Интензив. Проензи. Движи се! Няколко години имам проблеми с ставите. Сутрин усещам скованост и трудно се раздвижвам. Болките в ставите най-често водят пациенти в мой кабинет. За овладяване на тези състояния е необходимо блокиране на възпалението и подхранване на ставния хрущял. Преди 2 месеца ми препоръчаха нещо ново за ставите. Проензи Интензив. Новият Проензи Интензив е най-мощната формула на Проензи досега, с обогатен състав за свободно движение и активно подхранване на ставния хрущял. Проензи Интензив ми помогна и ставите ми се отключиха. Сега мога отново да се наслаждавам на дългите преходи в планината. За здрави стави вече препоръчвам на своите близки Проензи Интензив. Проензи. Движи се! Дългите преходи в планината. За здрави стави вече препоръчвам на своите близки Проензи Интензив. Проензи. Движи се!